Добро утро с Посвета у нас в 9 сутринта. Последен ден от предизборната кампания от полунощ, това че е денят за размисъл преди да дадем вота си в неделя. Служебният кабинет заедно с ЦИК е предприел всички необходими мерки, така че да има един честен вот, който отразява реално гласовете и съотношението на предпочитанията на българските граждани. Това заяви премиерът Стефан Янев, който гостува в властта, говори открито във Facebook страницата на правителството по повод скандала с машините за гласуване. Той отговаря на въпроси на граждани и медии тази сутрин от 8 часа и 30 минути. Централната избирателна комисия съвместно с сегменти от изпълнителната власт и подразделения от изпълнителната власт са направили организация, при която всички машини, на които ще се гласува, със съответния им софтуер, със съответните устройства към тях, било то флашки или карти за гласуване, са достатъчно гарантирани от гледна точка на това, че така нареченото електронни ключове или софтуер, ако се представим, че една машина е един компютър, този софтуер се зарежда на определен брой машини, което е създадена организация да бъде контролирано. Няма възможност практическа друг тип машини, друг тип флашки или карти да бъдат използвани по време на вота. Държавната фирма електронно управление съвместно с ЦИК са готови включително да публикуват на страницата на ЦИК всички машини, които ще бъде гласувано на тях във всяка една секция, със серийните им номера, със серийните номера на съответните флашки и съответните карти, които са към тези машини. Така че всеки един да може да провери в съответната секция, в която гласува, дали тази машина отговаря на това, което е публикувано и да се знае, че няма никаква възможност да бъдат подменени машини или друг тип от периферийните устройства. Обаче има тестове за всички деца от първи до четвърти клас. Нови 121 000 теста заминават за последните 11 области, които не успяха да получат необходимите бройки при предишните доставки. Днес те ще бъдат раздадени на училищата в областите Велико Търново, Хасково, Стара Загора, Сливен, Ямбол, Плевен, Ловеч, Видин, Монтана, Перник и София област. Там ще се върнат в клас общо 30 979 ученици от първи до четвърти клас, чиито родители са дали съгласие те да бъдат тествани за COVID два пъти в седмицата. Най-много деца ще учат присъствено в Стара Загора и Хасково, най-малко са желаещите във Видин. Дали занятията ще започнат в понеделник или вторник следващата седмица, зависи от готовността на училището и от това дали там ще се гласува на предстоящите избори. 81 000 от пристигналите тестове са доставени от фирмата, която преди няколко дни беше обявена за изчезнала. Полското министерство на отбраната разпространи видео, заснето с термални камери, на което се виждат импровизирани мигрантски лагери на полско-беларуската граница. Според полските власти, чрез тези камери ще се установи колко мигранти незаконно са преминали на територията на Полша и къде трябва да бъдат насочени граничарите. Беларус заяви, че в отговор на силното полско военно присъствие на границата ще предприеме съответни действия, включително и съвместно с стратегическия си партньор Русия. В граничната зона между двете държави се намират хиляди мигранти, чиято ситуация се влошава заради минусовите температури от началото на тази седмица. И за финал. За първи път куче подписа закон, а видеото беше споделено от кмета на бразилски град. По силата на новия закон, кучетата, страдащи от паразитната болест лайшманиоза, ще получават безплатно лечение, ако собствениците им нямат финансова възможност. Кучето поставя отпечатък от лапата си под текста, се казва Мани и също е болно. Още новини ще открите на сайта ни panetanews.bg, както и на мобилното ни приложение. Вижте след секунди прогнозата за времето с Павлета Терзийска. От екипа ни хубав и усмихнат ден.